просто малко да се развиш, докато аз се подготвя. Тоест, сега това, което Стело ни моля всички да се изправите до един. Благодаря. Да се обърнете към себе си, да кажете нещо мило. Благодаря, обичаме, така нататък. Иначе ще заспите съвсем, тук дадете. Значи, ако обичате, станете за мило себе кървици, там също. Сега ви молиме да си смените местата, малко да се разсъдите, да сте така различни. Това е в моето време, така че може да подскочите. Може да подскачите, казват, може да станете, ако вижте, станете. Обаче, моля и да седнете, защото имам само още 4 минути. Значи, делския дел от времето е полезно, така че няма никакъв проблем. Добър вечер, нашите уважаеми зрители. Сега тази вечер в шоуто на Job Tiger. Благодаря. Имаме живи гости в залата. В шоуто на Job Tiger ще ви представим една идея, която вече стартирала, на много хора е написано от нея. Някои хора живеят даже там в залата и съм специално благодаря на Тодорик Смолян, който е родом от това място, където създаваме този център за иновативни продукти, работа с деца и младежи след природата. Той е моят представители на местната общност в залата. Общо взето, ползите от този проект и четирите направления, в които той се реализира, са създаване на младежка зона в планината, дизайн лаборатория и хъб, набери си сам, градина с концепцията набери си сам и традиции и иновации, направление традиции и иновации. Във всяко едно от тези направления ние работим по различни има различни дейности, които идеята да осигурят устойчивост на този център. Като първоначално търсим инвестиция, която да финансира ремонта на центъра. Всички тези дейности след това ще осигурят неговата устойчивост. Като в младежката зона ще работим с деца и младежи цяла България, които пребивават там и общо взето се представяме нещо като база за настаняване, както някои от консултантите на реката. Младежката зона ще е хотел. Няма да е точно хотел, но ще е база, която ще генерира приходи от настаняването на хората. В дизайн хъба ще работим за рециклиране на материали основно, но там ще работим за иновативни продукти, които са създадени от ръчно изработени иновативни продукти, които после ще продаваме с каталог и с онлайн магазин. В Набери се сам градина, това е една концепция за отглеждане, биологично отглеждане на продукция с дългосрочен план сертифициране на тази продукция. Но в първоначалната си форма тази идея представлява всеки един, който може да отиде на място с семейството си или с приятели, да поработи в градината и да набере това, което в момента има в градината, като за това си плати малка такса, която издържа центъра. Всеки може да го направи. Това е всъщност освен да научи нещо за природосъобразно земеделие и да вземе тези продукти, които е набрал после със себе си, т.е. да се вземе земеделската продукция, която е взел, като тази земеделска продукция ще може да бъде поръчана и онлайн. В сферата на традиции и иновации ще работим с местни хора, които могат да предадат. Района е много занаячим в този район. Нашата цел е тези занаяти да могат да бъдат предавани на млади хора или на хора, които искат да се занимават с тези занаяти. Тоест ще има такива работници, които местните хора ще могат да генерират печалба за самите себе си и за центъра, като предават тези знания, които те имат. И общо взето това има пречки, разбира се, ремонта е свързан с финансиране и с нормативни предизвикателства, координация на цените на терен, управление на риска, тъй като такива места са силно рискове за пребиваващите в тях. Трябва да се изработят програми за планове за управление на риска и да се обучат хора как да работят с тях. И страшно много благодаря всички хора, които минаха през нашия щанд и на експертите, с които на живо сме, не знае, с които на живо предавам. Още благодарим, защото стартирахме една много интересна дискусия, която сега искам да в оставащото ми време да споделя с вас. Тази дискусия беше дали има смисъл да се работи в едно НПО, да се развива неговата стопанска дейност или да се прави фирма. Специално за проекта, който ние разработваме, ние вече имаме неправителствена организация, там и работим с нея, но до голяма степен една част от тези дейности, които ние като стопански дейности искаме да развиваме
имаме, би могло да представляват проблем в дългосрочен план, защото те не са вписани в устава ни, не са част от дейности, които ние развиваме като нестопански дейности. Тоест, имайте го в предвид, ако някой ден ще да развивате стопанска дейност на вашето НПО, как тези стопански дейности се свързват с нестопанска дейност, тъй като знаете, че НПО-то не може да се генерира печалба и така нататък. Тоест, този въпрос е доста интересен. За нас също представлява интерес да видим дали в някакъв етап по-нататък дали ще да откриваме фирма или ще можем да продължим с стопанската дейност на НПО-то си, както правим до момента. И помислихме за някои много интересни идеи, като стандарт Будевица, така се казва селото, където е центъра. Мислим да създадем стандарт Будевица като стандарт Стара планина. Да, Будевица стандарт, като мислихме и какво значи Будевица и се роди единственото нещо, което трудно е голяма обува девица, но това е само началото на един процес, който би могъл да доведе нещо по-креативно. И май ми свърши времето. Благодаря ви, че присъствахте на живото предаване.